Добър вечер. Започват новините на телевизия Шумен. Аз съм Людмила Борисова. В началото да видим водещите теми от деня накратко. Шуменска област е в дъното на класацията по успеваемост на националното външно оценяване за четвърти клас. Увеличава се средната продължителност на живот в Шуменска област. Вече живеем почти до 75 години. Мащабен фестивал «Шумен и Буден» ще събере в града почитатели на уличното изкуство от цялата страна. Подробности за тези и още новини сега в емисията. Област Шумен е в дъното на класацията по успеваемост на националното външно оценяване за четвърти клас. Според общия среден резултат, за поредна година най-добре са се представили учениците от Смолян, София, град и Варна. Националното външно оценяване провери знанията на учениците по български език и литература, математика, човекът и обществото и човекът и природата. На последните места по три от четирите учебни предмета се подреждат Шумен, Монтана и Сливен, а по български език и литература Монтана, Силистра и Сливен, съобщава Образователното министерство. Обобщените данни са показали, че като цяло резултатите са съизмерими с тези от предходните години. Най-високи продължават да са постиженията по човекът и природата. Приключи срока за подаване на заявленията за първото класиране за първокласниците. Тази година утвърдените места са 682. Общо 626 заявления за 636 деца са били подадени до края на май. Първото класиране на първолаците ще бъде обявено утре. Срокът за записване в училищата е от 6 до 10 юни. На 12 юни ще бъдат обявени свободните места, останали за второ класиране. От 13 до 17 юни системата ще отвори за подаване на заявления или за редактиране на вече подадени заявления. И на 18 юни ще бъде обявено второто класиране. Подаването на заявления за трето класиране ще започне на 24 юни, а на следващия ден ще бъдат обявени резултатите. В 4 училища от град Шумен броя на заявилите желание надвиши броя на обявените места. Това са начално училище Княз Борис I, второ основно училище Доктор Петър Берон, трето основно училище Димитър Благоев и средно училище Сава Доброплодни. Даниела Славчева добави, че приемът е разпределен правилно и няма да има незаписани деца, които са пожелали като първо желание училището от своя район. Средната продължителност на живот в Шуменска област нараства. По данни на статистиката, за последното десетилетие увеличението е с близо 2 години. Обобщените цифри показват още, че жените имат по-големи шансове за дълголетен живот. Средната продължителност на живота в Шуменска област достигна до 74,3 години в периода 2016-2018 година. На фона на отчетеното нарастване през последните 10 години обаче, тя остава по-ниска от средната за страната, която е почти 75 години. С 6 години жените в региона надживяват мъжете, сочат данните на статистиката. Средната продължителност на живота при силния пол е 74,3 години, докато при жените е 77,3 години. В периода между 2008 и 2018 година очакваната средна продължителност на предстоящия живот в област Шумен е нараснала с 1,7 години. При жените увеличението е с 1,3 години, а при мъжете с 2,1 години. Най-голяма е била разликата в очакваната средна продължителност на предстоящия живот по пол в периода 2010-2012 година – 7,1 години, а най-малка в периода 2015-2017 година – 5,9 години в полза на жените. За периода 2016-2018 година разликата в продължителността на живота между двата пола е най-голяма в област Силистра, а най-малка в областите София, Столица и Шумен, сочат още данните на статистиката. Пътната полиция започна засилени проверки за употреба на алкохол и наркотични вещества. Акцията е част от операция Тиспол, която ще продължи до 9 юни.
Пътните полицаи ще проверяват също за редовността на документите на шофьора и автомобила, за задължителната гражданска отговорност и за неплатени глоби. Както знаете, съгласно новите изменения в закона за движение по пътищата, при неплатени глоби се отнема свидетелството за правоуправление до заплащане на съответните глоби. Пътните полицаи ще могат да и да връчват електронни фишове на неизрядните водачи. Искам да наблегна на това, защото ми прави впечатление, че много от водачите не знаят за електронните фишове, че може да им бъдат връчени на място от нашите колеги на пътя. И това искам пак да допълня, че само единствено при плащането на електронния фиш в 14-дневния срок от датата на връчване се ползва 30% отстъпка от наложената глоба. Освен на територията на България, операцията се провежда и във всички страни членки на Европейската мрежа на службите на пътна полиция. Потвърдиха ареста на мъжа, направил опит да убие бившата си съпруга. Варненски апелативен съд потвърди решението на шуменските магистрати и остави 30-годишния Нилгин зад решетките. И втората съдебна инстанция остави без уважение жалбата на Нилгин, който преди 12 дни направи опит да убие бившата си съпруга. Припомняме, че ден преди инцидента тя подала втора жалба за домашно насилие срещу него. На 22 май жената пътувала към работа в автомобила на свой колега. Нилгин принудил шофьора да спре, извадил оръжие, стрелял в главата на бившата си жена и избягал. Животът на 26-годишната Нурсел беше спасен в болницата. Обвинението срещу Нилгин е за опит за убийство в условията на домашно насилие и в изпитателния срок на предходно осъждане. Определението на магистратите е окончателно. Районният съд в Велики Преслав е с нов председател. Съдия Диана Петрова встъпи в длъжност на официална церемония днес. Тя беше избрана с 9 гласа от съдийската колегия на Висшия съдебен съвет. Новият ръководител има 19 години юридически стаж, 14 от които в съдебната система. Съдия Петрова ще работи за подобряване срочността на правораздаване и изграждане на публичния образ на районния съд в Велики Преслав. Висока оценка за организацията на престижния конкурс Панчо Владигеров даде международното жури в направление пиано. Участниците тази година също получиха адмирации за представянето си. Международният конкурс Панчо Владигеров става все по-добър и по-качествен. Това заяви на пресконференция председателят на журито в специалност пиано професор Людмил Ангелов. Бяхме свидетели на един интересен конкурс, на присъствието в него на кандидати с прекрасни пианистични качества и музикални качества. Има всичко важно, което трябва да има един конкурс, като соната Бетовен, има и свободно волеизявление на кандидата за избор, има концерти, които са страшно важни, Моцарт концерт, който е много определящ поне за моите представи за цялостното изграждане на образа на съответния кандидат. Според професор Иво Калчев, това е най-престижният конкурс в цялата страна. Ние знаем, че държавата минава през трудни моменти, културата по принцип навсякъде има проблеми, създават се конкурси, след това изчезват, фалират и така нататък, но Владигеров конкурса си остава и аз много се радвам, че тази красива музика продължава да звучи. Може да се гордеем с това, което имаме и с това, което продължаваме да подкрепяме. Последните участници, определени с жребий в направление пиано, свирят заедно с симфонията Шумен под диригентството на Станислав Ушев. Днес е първият ден на Рамазан Байрам. Най-големия празник за мюсюлманите започна рано сутринта с молитви в джамиите. Така наречения Шекер Байрам, който се отбелязва след края на свещения месец Рамазан, продължава 3 дни. В Тимарево, което е най-голямото село в община Хитрино, спазиха традицията семействата да посрещат близки роднини, а младите да целунат ръка на по-възрастните и да поискат прошка. С поздрава, честит Байрам! Днес гости посрещаха кметът на село Тимарево Салим Мехмед и неговата съпруга Емине. На празника вратите на всяка къща са отворени. Отворени са и сърцата. И на всеки Байрам би трябвало този, който е скалян с комшията си, с седна си, да ядат да се сдобрят, да си кажат една сладка приказка, да си спият по едно кафенце, да им хубаво, да им приятно.
Въздържанието от храна и напитки до зале слънце и спазването на определени морални норми през свещения месец Рамазан също носят своя смисъл на духовно пречистване. Докато дойде празника, би трябвало да покаеш своята воля, своята сила, че наистина, ако каеш, можеш да направиш нещо хубаво, нещо добро. По родните места за Рамазан Байрам се връщат и много наши селници от чужбина, разказва кметът на Тимарево, докато черпи с традиционните баклава и турско кафе. Тайната на приготвяне на сиропирания сладкиш от ръчно точени кори се предава от майка на дъщеря. За празника Айше Сабри е надиплила няколкото ви. Чисто масло слага и оливо слага и мляко, 3 яйца и сода. За колко души стига една тава? А, той стига по три, слагам по чиниите отделно така и едат. Оживено на Рамазан Байрам е и село Хитрино, където млади и стари помнят трагедията от декември 2016 година. И на празника си пожелават да няма повече такива черни дни. Нека всичко да е без проблеми, да е идеално. Здраве, ве, щастие, всички да сме весели хора. Рамазан Байрам е един от двата големи празника през годината. Курбан Байрам мюсюлманите ще отбележат през месец август. Първият фестивал, шумен и буден, ще събере в града почитатели на уличното изкуство от цялата страна. Мащабният стрит артфест ще се проведе от 7 до 9 юни в парк Студентски. Организатори на събитието са Общинския младежки съвет и Община Шумен. Младежи от цялата страна ще пристигнат в Шумен, за да покажат уличното изкуство във всичките му форми. Графити, музика, улични спортове и улични танци. Идеята е да участват освен улични артисти и изпълнители на национално ниво, така да представим и местните школи. Богата музикална програма, графити пленер, стритбол и байк турнири, танцови демонстрации. Всичко това в трите дни от феста, а идеята да провокират младите хора да бъдат активни и отговорни. Целта при подбора на тези изпълнители беше да бъдат такива, които изпращат силни социални послания и въобще музиката им е свързана с по-скоро сложни послания, които пробуждат критично мислене. Официалното откриване ще бъде на 7 юни петък от 18 часа в парк Студентски. Шуменски полицай е на път да сбъдне детската си мечта, а тя е да влезе в ролята на герой от романа «Дунавския лодкар» на Жул Верн. Той ще преплава с каяк цялата дължина на Дунав в режим на оцеляване. Тихомир Радев е готов да премине 2500 км в режим на оцеляване. Сам, без логистика, ще се храни с това, което сам се набави от брега и реката. Не искам просто да бъде едно лично приключение. Целта, голямата, основната, която искам да постигна с това плаване, е да отправя едно послание към младите хора. Да, първо да четат. Да четат и да мечтаят. По този начин той иска да докаже, че годините на човек нямат никакво значение и ако вярваш и се стремиш към мечтите си, един ден те се превръщат в реалност. Пътуването му ще бъде заснето с две камери от лодката. Идеята е след завръщането му да бъде направен кратък филм, който ще се показва на ученици. Показвайки в рамките на 10 до 15 минути какво се е случвало, как е преживяно всичкото това нещо, да развиеме философията на съвремието към децата. Имам предвид да акцентираме върху това децата да влязат в спортните зали. Кметът Любомир Христов пожела на Тихомир успех и му подари тениски, с които да рекламира Шумен и България. Човек е толкова богат, колкото са му по-големи мечтите. Желая му попътен вятър и го очакваме след 3 месеца или 2 месеца. Приключението на Тихомир ще започне от Германия и ще завърши в Черно море пред делтата на река Дунав. Деца почистиха паркинга пред парка Кьошкове в навечерието на Световния ден на околната среда. Инициативата е на регионалната екоинспекция съвместно с природния парк Шуменско плато. Над 20 деца от екоклуб Зелени патрули, въоръжени с чували и ръкавици, почистиха паркинга на лесопарка. Само за 15 минути учениците от шуменското Панайот Волов напълниха 8 чувала с отпадъци, от пластмасови чашки и бутилки до якета. Няма толкова много боклуци, колкото очаквахме, но тази игра е много хубава, защото
можем да изчистим околната среда и да стане по-чисто. Ако ние не пазим околната среда, въздуха около нас се замърсява и така ние вредим на самите себе си. Не ми харесва, когато хората хвърлят отпадъци и по този начин замърсяват околната среда и природата. Нашите родители от много малки ни учат да си хвърляме винаги отпадъците в отделните контейнери за буклук. И заслужено бяха наградени с купа и грамота. На отбор ягодка, а грамота на отбор черешка. Браво! Това е подхода. Виждате колко са съпричастни малките. Те и много знаят, защото на самото откриване на инициативата им зададохме няколко въпроса и трябва да ви кажа, че действително те отговориха точно така, както са го учили в училище. В Световния ден на околната среда кампанията е посветена на стъпките, които се предприемат за подобряване качеството на въздуха. Децата да дойдат в природния парк Шуменско плато, да се запознаят с белите дробове на планетата, това са дърветата, как да опазват горите, как да се държат в гората. Като всичко това, разбира се, се получава и се прави по един забавен за тях начин, така че те да го усетят със сърцето си. С забавни игри малчуганите научиха повече за гората и нейните обитатели и кои са животинските и растителни видове, които се срещат в природен парк Шуменско плато. Дали утре ще се радваме на повече слънчеви часове, отколкото днес, това ще разберем след минути от прогнозата за времето. Желаем ви хубава и спокойна вечер!